Здравейте! Знаете ли кой ден е днес? Предполагам всеки ще ми каже, естествено 2 ноември. А знаете ли на какво е ден 2 ноември? Изчакайте края на видеото и ще разберете. Днес е ден на един специален елемент. Този елемент ние хората можем да го получим от най-различни храни. Например, от мазни риби, като скумрия, сьомга, сардини. Има го също така в жълтъка на яйцето. Понякога е добавено в млякото, в зърнените храни. Естествен източник на това вещество са гъбите. И най-големият източник, това е слънцето. А ние го абсорбираме чрез кожата. Какво се получава при недостиг на това вещество? Най-напред започват болки в мускулите и костите. Чувстваме слабост в мускулите и костите. И особено когато имаме голям недостиг на това вещество, ние сме по-податливи на щупвания и падания. Бързо се изморяваме, особено при ходене, което всъщност произлиза от това, че имаме слабост в мускулите и костите. Получава се понякога мравучкане на ръцете и като цяло една голяма умора. Дали успяхте да се досетите? За кой витамин говоря? Хайде малко да подскажа. Вече всички сигурно разбрахте, че става въпрос за така необходимият витамин D. Да, днес, 2 ноември, е международен ден, обявен за ден на витамин D. Не знаех, че витамините си имат свои дни, но ето, всеки ден човек научава по нещо ново. Кои са хранителните добавки, които ние можем да използваме, за да наваксаме количеството витамин D? Най-напред витамин D имаме в капсулите Active Freedom, които всъщност са капсули, които много добре подобряват функцията на опорно-двигателната система и се препоръчват при проблеми с костите и ставите. Друг източник на витамин D намираме в този специален продукт Woman Phyto, който е създаден за онази особена възраст при жените, при навлизането в менопаузата. Знаем, тогава недостигът на калций става осезаем, а всъщност витамин D е необходим, тъй като той влиза в синтеза на усвояване на калция от организма. Естествено, витамин D ще намерим в нашите течни витамини Vita Active. Както знаете, 5 мл от тази напитка, тъй като това са течни витамини, осигуряват дневната доза комплекс необходими хранителни витаминни вещества. Произведено е от 21 плода и зеленчуци, които са студено пресовани, за да бъдат по щадящ начин произведени. Така, да ги наредим тук. Друг източник на витамин D са сашетата MindMaster Extreme. Както знаем, те са нашият спасител при голяма умора, при тревога и се приемат предимно от хора над 18 години, тъй като съдържат и доза кафе. И разбира се, най-голямото количество витамин D ще намерим в нашето най-ново бижу – MindMaster Gold. MindMaster Gold е новата формула на вече познатият от 10 години продукт MindMaster червена и зелена формула. Той е обогатен с витамин B12. B12 е необходим, тъй като той допринася за нормалната функция на мускулите и също така за нормалната функция на нервната система. Тоест, това е продуктът, който ще ни освободи от оксидативния стрес. Също така, той е продуктът, който ще ни даде много енергия. Също така, благодарение на добавеният селен и куркума, се грижи за имунната ни система и желязото помага когнитивната функция на паметта. Тоест имаме един продукт, а толкова много ползи. Храна за мозъка, подобрява функцията на мускулите и на костите и също така се справя с бичът на 21 век – стресът.